втора част на сериала Кръците. Гошко беше в банята припаднал, а Тошко избяга и отиде навънка, а собственика търсеше за други хора. Оставих се случила там, брат. Сега без него, защото сега може много да ми пречи зато и зато собствено да има такова, брат. То с обаче не трябваше че до туалетната е. Мале, бах ти тъпя, сега ще го спася. Защото ние сме best friends, трябва по някакъв начин да го спася. Мон, аз... Тошко мислеше какво да прави. Да спаси Гошко или да се тръгне без пари. Мале, то собствен къде ти имаш другото е? Много странно, ама... Да, ще задържа се, но това е моята къща. Много странно. Ето ме. Значи, ти си втория крадец. Има ли трети? Направя една цяла база тук с цяла армия, цяла експедиция. Това ли сте се осигурили тук да ми откраднете моя сейф, всички пари, всички банкноти, цялата ми, всички бакшиши? Затова ли дойдохте? За това са кръците. Затова ли? Шит е тук. Ние пропускахме тук да са, нали, все пак е 7 октомври и още малко идва Хелуин, значи може малко да се позабавляваме тук. Да се позабавлявате. Какво имаш преди това? Смисъл да отидете в къщата ми, ви двама да може и още да има, и просто да ми откраднете сейфа с парите. Това ли се нарича Хелуин пранк? Хелуин пранк е, например, да хвалиш нови ръце към другия и такива неща. Но това вече със сейфа е много по-далеч. Много по-далеч. Значи, какво правим? Може само се взема приятели от банята, защото и да, ще се махнем, ние съжаляваме много. Много съжалява тя. Не знаеш с на дума такава съжаляване. Нищо няма. Чакай, че кучето лай, той също много иска да хапи. Няма как сме да съжаляваме да се оправят нещата, нали знаеш? Ако искаш някакви доказателства, то няма никакви, тъй че няма как искаш да е. Всяко нещо, такива неща си има, нали, отмъщения. Какви отмъщения? Сега просто си взема приятеля, обещавам, че повече няма да идем тук. Той казах кръците, добре, айди. Отиде си го вземай това. Скапан приятел Льохман. Ама, нали знаете, че трябва да отключите? Нали знаеш, че няма да пусне така много бързо да се вземеш от тъпия приятел, Собственика направи Гоку мотивацион на Тошко. Молята, оставям, искам само си има приятеля. Молята, човек, ето, вече ме удари, тъй че... Молята. Може би още не съм приключил. Това е моята къща. Аз плаща за нея с тока. Всички телефони. Аз съм цяло семейство. Ама те са на почивка. Без мен. Но след това няма значение. Тъй, че заслужаваш си го. И он е там. Да пребива в банята. Много има. Има още много отмъщения. Не сам това, глупако. Малето скам прибил в банята, направо сега...
Аз там не ме интересува. Ой! Къде си собственик? Ала те прибия, бе. Ти беше само началото. Къде е този, бе? И къде е приятел? Тошко! Тошко, къде си? What the hell is going on here? Какво става с вас двамата, е? О, ти собственик ще биш моят приятел ли? Ай, мекс тука. Аз ще махам тука. Абе, атма на тебе с ония другия с тебе, Льохман такъв. Това е моята къща. Аз плащам всичко. Ти, че ви тук няма да ми крадете парите. Сейфа и всички такива неща. Или други. Ти, че по-добре се махайте, преди да съм ми пребил. 2 в 1. Ние двамата срещу тебе. Според теб. Кой ще победи? Ние или ти? Това са голям Льохман. Да, брат, наистина. Тошко и Гошко се смяха на собственика, а собственика беше много сериозен. Да, брат, буквално е най-тъпият човек, буквално. Наистина, махай си ти, буквално не заслужаваш нищо. Не заслужаваш ти не трябва да живееш, брат. Чули, бе? Трябва да заслужавам да живея, а? Ти, окей, ти ще го забравя по някакъв начин. 2 в 1 не ме интересува колко сте човека. Тъй, че по-добре се махте от атма на вас. И си отидете вкъщи, аз забравих, то нямате къща, за ти отидете тука. Хелуин било, той не е Хелуин, брат. Но буквално не е дошло 31 октомври. Мамка му. Мамка, буквално. Този път обаче не халюцинирам. Това е много гадно, брат. Имате такъв ентусиазъм да отидете тука. Буквално аз тук съм с цяла защита. Аз подкрепям семейството си и всички. Тъй, че аз съм добър човек за разлика от вас. Аз така па не мисля. Моето име. За кой искаш да го знаеш, бе, Льохман? Защото да не ти викам повече собственик. Както и да е. Казвам се... Карчо. Карчо? Нали, бе, брат? Така ли викаш? И сега ти избия, че... О! Чакай! Не, уринти! Моля ца, се сприбай и сега шишко става. Само с много пляска не ме удари. Какво правиш, бе? Сега побързо се махайте. Разбрахме ли се? Махайте се. Махайте се. Къш, марш! Да, извинявам се, наистина. Абе, с цели си правил ремонт. Най-накрая те са измъкнали. Значи ми бараха сейфа. Опитваха се да го чупят. И къде дали са го взели или нещо такова. Не, той си е тук. Че не е тук. Хилна. Ти са не си го взели, бе, че да не е тук някъде. Ти са взели сейфа! Трета част скоро.